През 1999 година върховният учител Чинхай прие поканата да сподели своята мъдрост и любов с хората на тази красива страна. Сега ви каним да чуете част първа на лекцията озаглавена «Изпълнете живота си с любов и чудеса», изнесена от върховния учител Чинхай в София, България на 18 май 1999 година. Dear Master, I'd like to welcome you on behalf of all Bulgarian truth seekers in Sofia. It's a pleasure to have you here. It's a great honor. Thank you for coming. Thank you. Thank you. Thank you for inviting. Not enough space, huh? No. Would you like to sit here with me? Бихте ли искали да седнете с учителя? If you like, anyone like, you can come up and sit here. Ако желаете, можете да се качите на подиума. Maybe more comfortable. Може би ще ви е по-удобно. Please, the elderly. Възрастните. Yes. Тези, които са възрастни. If you like. Sit here. There are three more places. I'm very small. Може да седнете до нея на канапето. I thank you very much. Благодаря ви. Hey, baby. Come here, come here. Have some nice thing here. Okay. One for you. Merci. Благодаря. Здравейте. Аз искам да ви кажа как съм намерила своя учител. Не знае колко време съм го търсила. Може би много дълго. Аз от дете съм имала преживявания, които са ме убедили, че аз не съм нито това тяло, нито тези мисли, нито тези чувства, които притежавам. И този духовен стремеж, който носим в себе си, при мен е бил много силен. Книги за медитация цял куп съм прегледала, чела. Всички курсове, които са имали, всички учители, така наречени учители, защото за мен те са преподаватели, не учители, съм посещавала и просто нищо не съм пропускала, което идвало в страната. Не мога да кажа, че всичко ме очаровало. Аз явно търсех. И да, по-кратко, преди 2 години тази книжка, която на вас ви я дават, зелената, ми попадна в ръката. Аз бях ужасно впечатлена от 3 неща. Първо, обосновката на вегетарианството, което вие ще видите вътре. Второ, че за първи път виждам учител, който казва, че не приема дарение, че всичко е безплатно, както виждате и случай така. И трето, че този учител казва, че аз мога да ви при посвещението и вие да познаете, че аз съм учител.
може да усети неговата енергия, светлина. Аз съм получила посвещение преди един месец. Просто за първи път се появи тук тази възможност. И това са неща, които не могат да се предадат, те се чувстват. Аз връзката с учителя Чин Хай я получих просто в момента на посвещението. На другия ден това са просто едни енергийни усети, които човек трябва да ги разбере. И аз мисля, че тук не може да става въпрос за разделение на учителите, просто тя е един жив учител. Аз това съм търсила, това съм намерила. И просто съм щастлива. Бих желала вие да ни пропуснете този учител. А преживяванията са много лични, всеки от вас би го усетил, ако смята да приеме посвещението. Ние сме няколко души. Благодаря. And now we would like to turn the microphone to Master. If you see the kind of people that you're talking to. Thank you so much for this loving atmosphere that you have brought with you. Благодаря ви много за тази атмосфера, която сте донесли, атмосфера на обич. I have come also to share with you the happiness and joy that I have found myself. Аз съм дошла тук, за да споделя с вас щастието и радостта, което аз съм намерила вътре в себе си. And maybe you will find it useful during this struggling to survive in this planet. И може би вие ще намерите това много полезно по време на вашите борби за оцеляване на тази земя. God has ordered me to do this work and it's not that I try to seek any recognition or any followers. It's just that one of the job that God has assigned to me, just like God has assigned to you different jobs in this life. Бог ми е дал да върша тази работа и аз се върша не за да получа вашето признание или пък да събера последователи. Просто Той ми е дал това, също както вие работите нещо, това е което Бог ми е дал като работа на тази земя. It is no doubt the most difficult job that I have ever been working on. Без никакво съмнение, това е най-трудната работа, която аз някога съм правила. But also the most fulfilling, the most challenging, because it brings happiness to people. Но със сигурност е и най-удовлетворителната работа, въпреки че е изпълнена с толкова трудности, тя носи най-много щастие на хората. This happiness, this peace and bliss inside that you will find after the reawakening of your own God power is not because of me, it is because of yourself, it is because of God. Това щастие, тази радост, която вие ще откриете след като вашата вътрешна сила бъде събудена, не е заради мен, а е заради вас самите. Because in every scripture it is stated that we are the children of God, we are the temple of God, then we house God within ourselves. Защото във всички писания е казано, че ние сме храмът на Бог, ние сме домът на Бог. И че ние всъщност, че вътре в нас живее Бог. Some of us have remember earlier, some of us have not remember, and therefore our life is a little different from each other's. The one who has found God, one who has remembered God, of course being in happiness, wisdom and loving kindness. Някои от нас се спомнят
си спомнят за Бог по-лесно, на други не. Разбира се, тези, които си спомнят Бог, живеят в по-голямо щастие, имат повече радост в живота си, докато тези, които нямат спомени за Бог, живеят по-зле. The one who have not remember the God within ourselves, sometimes or quite often times find life very difficult, very much lacking happiness and very much lacking the inner peace. И тези от нас, които не могат да се спомнят за Бог или които не носят спомените за това ниво на съществуване, те намират живота по-труден и намират по-малко спокойствие вътре в себе си. So for those who have not remember for any reason, we are here to try to remind you. Затова за тези, които са забравили, затова сме ние тук, за да се опитаме да ви напомним. Because only if we find God, then we will find true happiness, true peace, everlasting bliss, even in this life and the life after. Защото само когато ние намерим Бог, само тогава също ще намерим истинско щастие, истинска радост в този живот и в живота след това. So that we will never one second again in our life feeling doubtful about the existence of God. И тогава ние повече никога няма да имаме съмнение дори за една секунда относно съществуването на Бог. We have called God by different names. We have worshiped Him in different fashions. We have called Him in different languages. But sometimes we wonder whether He exists because we feel that He doesn't answer our prayers as often or as directly as we would like Him to do. Ние наричаме Бог с най-различни имена. Ние се прекланяме Му се прекланяме по най-различни начини, имаме най-различни религии, но много често понякога ние се съмняваме дали Той съществува, защото много често ние не получаваме отговор на нашите молитви. It's not that God have ignored our request or God does not understand our language or does not understand our need. It's just that we do not remember how to talk to Him. We do not remember where to contact Him. Не е защото Бог не ни чува, не е защото Бог не се вслушва в нашите молитви, а е защото ние не знаем как да контактуваме с Него, ние не знаем как да се спомним с Него. Как да се спомним? And the so-called initiation is just the reawakening of this remembrance, reconnection of ourselves with our true selves, that is God within us. И така нареченото посвещение е всъщност едно събуждане на тази духовна връзка с Бог. Един начин да си спомним отново откъде сме, да си спомним за Бог. Because God is within us already, so the remembering should be very, very instant. And that is the way it is. It's instant. Защото Бог е вече в нас. Затова свръзката с Бог или възвръщането на тези спомени относно Бог би трябвало да бъдат много лесни, незабавни. И затова нашия метод предлага незабавна връзка с Бог. Just like we have money in our pocket or in our wallet, it takes us just a fraction of second to take it out. Също както ако имаме пари в джоба си, би ни отнело една секунда да ги извадим. But if we do not remember where we put the money, then of course we can find it. Разбира се, ако не можем да си спомним къде сме сложили парите си, ще ни отнеме доста дълго време, докато ги намерим. I took a taxi here and I have money in my wallet. And so when he said to me how much, I just unzip, take out the money and give it to him. Аз дойдох тук с такси и трябваше да си плати, разбира се. И когато шофьорът ми поиска парите, аз просто изкарах чантата си, отворих зипа и му подадах парите си. Suppose I try to find money in all over this big place because it's bigger. You think I would find it? Of course not.
Да речем, че се опитам да намеря моите пари тук в тази голяма зала. Мислите ли, че би ги намерила? Разбира се, че не. Suppose I go to the bank, because the bank has a lot of money in there. I also could not find my money, because it's not mine. Да речем, че отида в банката и започна да търся пари там, тъй като там има много пари. Пак не бих могла да ги намеря, тъй като моите пари няма да са там. So, the question how to find God is where to find Him. Затова въпросът относно как да намерим Бог е всъщност къде трябва да го търсим, къде да го намерим. If we know the place, it's very easy. If we do not know, even if we try to search for hundreds or thousand years, it is still not useful. Ако не знаем къде се намира Той, дори да търсим хиляди, стотици хиляди години, ние няма да имаме полза от това. I have also been searching for many years since my youth, and I have found it is very frustrating because many of the scriptures do not tell us how to find God, just tell us of the ancient saints, the ancient people who has happened to find God and how they have experienced the contact with God, but they did not tell us how to do it. What is the way to do it, and where to do it, and when? Аз също от много млада търсих Бог, но останах много разочарована и разстроена, тъй като всичките духовни писания ни обясняват не как да намерим Бог, а ни обясняват това как другиха са го намерили, какво са изживяли по времето на тяхното осъзнаване на Бог и всъщност тяхните оживявания и тяхния живот. Това е което е описано в писанията. And now I know the way to God cannot be written in language, cannot be spoken in any formula, but it has to be reawakened through another already awakened soul, through another person who has already remembered God, who has found God again. Но сега вече знам, че пътят към Бог, как да намерим Бог, не може да бъде изказан с думи, не може да бъде написан на никой език, но трябва да бъде събуден. Този път трябва да бъде събуден чрез една друга душа, която е напълно събудена, напълно просветлена и намерила вече Бог. And if we happen to meet that kind of friend, then the reconnection takes place instantly, if we want that. И ако вие имате щастието да намерите такъв вид духовен приятел, тогава връзката с Бог става незабавно след това. And then it's all in quiet or in silence. Тази връзка може да бъде получена в мълчание и в спокойствие. In silent transmission we will find God, and then we will continue to have contact with Him daily and every time we want to, in the place of our home, in the bus, in the airplane, in the taxi, in the park, or anywhere else you choose to be quiet with Him. Духовната трансмисия се получава в мълчание и така вие ще намерите Бог, след което вие може да контактувате с Него всеки ден, дори когато сте в самолет, в автобус, когато се почувате в парка, тогава, когато искате. But then of course we must want God above or else. We must be really sincere in this request. Но разбира се, за да постигнем това, ние трябва да сме да търсим Бог над всичко друго. Ние трябва да сме истински искрени в нашето търсене. Otherwise, even children can contact God and daily in effortless manner. Истината е, че дори децата могат да контактуват с Бог с много малко усилие всеки ден. And after contacting God, we find our life full of miracles and everything will happen. Like wonder, everything will be taken care of, everything will be so much in love, so much in harmony, and our souls find such a peace that we have never known exists up to that moment. И след като ние намерим Бог, ние ще открием, че нашия живот ще бъде изпълнен с хармония, с спокойствие, с мир, и ще открием, че ние никога преди това не сме познавали такова щастие. Такава благодат вътре в себе си. For that reason, since ancient times, many of
our saints and sages have forsaken the whole world because the bliss inside of finding God satisfies him or her so much that they don't need, they feel almost they don't need anything else in this world. Затова от древни времена светците, които са светците, които са практикували духовната практика, са изоставили света и са преминали в отшелничество, защото благодатът, блаженството, което те са откривали, когато се свържат с Бог, е замесвало всичко друго, всички останали удоволствия от света и те са нямали нужда от този свят. But that doesn't mean that they cannot function in this world. If we choose to continue our obligation and our to discharge our duties in this world, we still can continue, and we can continue with a much more energetic way, with a much more devoted way, much more loving way, and much more intelligent way. Това не означава обаче, че те не биха могли да функционират в този свят. Не, напротив, когато ние открием духовната истина вътре в нас, ние можем да функционираме, да работим в този свят много по-добре, много по-интелигентно, с много повече енергия и с много повече обич. Because the love we have found within is so tremendous. The peace that we have found within is so stable, so everlasting, that we could carry out any burden in this world without feeling any remorse, without feeling ever tired or trying to run away from it. Защото обичта, която е вътре в нас, е толкова огромна. Енергията, която ние ще получим, е много голяма. За да, и така ние бихме могли да носим каквато и да вършим каквато и да е работа тук в света. И каквато и тяжест да имаме на плещите си, тя никога няма да е толкова голяма, колкото преди ние сме си мислили. Actually, the meaning of renunciation is not like running away from the world. It's just that forsaking or maybe wanting to devote the whole life to a larger purpose and serving a larger group of people or serving the whole world, if we are free to do so. Всъщност, значението на това да изоставим света не е, смисълът в това не е да избягаме от света, не е да изоставим света заради себе си, а да го изоставим, за да служим на другите, за да помогнем на много повече хора, на много по-голяма част хора, отколкото на нас самите. Because after knowing God, after knowing the wisdom that we always have within us, of course we can serve the world better. След като сме опознали Бога, след като сме осъзнали Неговата мъдрост, бихме могли да функционираме по-добре в този свят. There will be so many abilities awaken within us, so many talents been remembered, so many different dimensions of ways to solve problems in this world, that we will be very busy, but very eager to share it with everyone who comes to us for assistance. Ние бихме работили в много различни измерения, бихме притежавали много, с много радост, много щастие, бихме работили за хората, да им служим в техния ежедневен живот.